Добро утро. Епизод номер 829 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Поян Петров. А темата за тази сутрин е палми на Северния полюс. Може да посетите форуми на полярния кръг, но естествено нищо няма да поникне. Проблемът в този случай не са семената, а средата. Аналогично и с хората, които не поникват и дълго време не успяват да израснат над хвърлното ниво в екипите. Може би това са финикови палми на Северния полюс. Вместо да се сърдите на семената, сменете им средата. И сега може в съзнанието ви да се появи един или двама души от екипа ви, които не се справят според очакванията ви още от самото начало. Тоест непрекъснато удължавате с още няколко месеца, това да прецените ще израсне ли палма или няма да израсне. Но може би вие имате палмови семена в неподходяща среда. Така че отново, вместо да се сърдите на семената, сменете им средата. Хубав ден и до скоро!